Някога чудил ли си се защо жените се държат ужасно с определени мъже, а в същото време същите тези жени отчаяно преследват други мъже? Ако в момента си мислиш, че причината са парите или външният вид, се лъжеш ужасно. Има голям брой перфектно изглеждащи мъже, които обаче никога не успяват да привлекат женското око. В същото време има също толкова много богати мъже, които просто биват използвани от жените си за пари. Тогава каква е причината? Истината е, че 90% от мъжете са просто отчаяни и биха направили всичко, за да привлекат женско внимание. Високостойностните мъже знаят точно как да се държат с жените, за да постигнат успех. Жените обожават вниманието и щом спреш да им го даваш, ти незабавно се издигаш над другите мъже, но все пак трябва да знаеш правилния начин, по който да го направиш. Има психология как правилно да игнорираш жените. До края на това видео ти ще знаеш точно как да я приложиш. Ще минем през 7 съвета, които ще ти помогнат да се превърнеш в най-привлекателния за жените мъж. Номер 1. Не бъди щедър с вниманието си. Когато една жена включи телефона си, тя получава безброй известия от мъже, които искат нейното внимание. Това естествено повишава нейното самочувствие изключително много още с началото на деня. Успешният мъж няма да й даде внимание безплатно. Той ще се запознае с жена само за да създаде искра между тях двамата, но след това вниманието, което той й дава, изчезва. Той е заявил присъствието си, но не я поставя на пиедестал, както биха постъпили отчаяните мъже. Това моментално ще я обърка. Ако повечето мъже й дават вниманието си постоянно, защо този не го прави? Тези му действия ще я накарат да се замисли с какво този мъж е толкова специален и защо тя не е заслужила вниманието му. Впоследствие тя сама ще започне да търси вниманието, което й липсва от него. Не интерпретирай това грешно. Не казвам, че трябва да играеш подли игрички с жените, като отново пропиляваш целия си ден, играйки видеоигри. Въпреки че този начин на държане винаги работи, той не е изобщо продуктивен. Ти трябва наистина да оценяваш своето време и внимание. Успешният мъж има по-важни задачи от това да гали егото на жените, нещо, което той оставя на бета мъжете. Номер 2. Бъди самоуверен. Късметът обича смелите. Успешните мъже знаят, че наградата е винаги за тези, които не се страхуват да поемат рискове. Те не се страхуват да заговорят жената, която смятат за привлекателна. Изчакването и пасивността никога не работят. Това е пътят, който ще те доведе до вечен провал и затруднения при общуването с жените. Пасивността е качество на жените и никога не трябва да бъде приложена от мъжете. Истински вярващият в себе си мъж взема от живота не това, което той му предостави, а това, което самият той си постави като цел. Преди изобщо да си помислил да игнорираш жените, ти трябва да можеш да общуваш като истински мъж с тях. Номер 3. Не се страхувай от самотата. Всички имаме приятели, които са постоянно във връзка с момиче, влизайки от една връзка в друга. Защо? Тези мъже се страхуват да бъдат сами. Успешните мъже никога не се страхуват да бъдат необвързани, защото знаят, че тяхната стойност не зависи от половинката им. Жените веднага забелязват самочувствието у мъжете, които са способни да бъдат самостоятелни, и именно то ги привлича. Те ще преследват успешния мъж, въпреки че той не им отвръща със същото. Номер 4. Игнорирай я, ако тя се държи неприемливо. Спри да толерираш лошо държание. Истинският мъж не участва в безсмислени спорове. Ако виждаш, че тя намира оправдание да започне безсмислени спорове, никога не участвай в тях. Това е сигурен знак, че тя не те уважава и цени истински. Това е моментът, в който ти трябва да намалиш вниманието, което й отдаваш. По този начин тя ще разбере, че не си някой, който ще търпи детски игри. Избягвай да й отдаваш грижа и внимание, докато тя не осъзнае грешките в държанието си. Номер 5. Бъди директен. Успешните мъже са директни и праволинейни. За тях е по-добре да бъдат отхвърлени, отколкото да загубят време да разиграват безсмислени игри с някоя жена. Когато една жена пробва да играе игри с тях, тя просто бива игнорирана. Бързо ще забележи, че трябва да подобри държанието си с тези мъже, понеже те знаят какво търсят и веднага биха я заменили, ако тя губи времето им. Повечето мъже ще изгубят времето си в несигурност и държейки се приятелски.
Успешният мъж е кратък и директен. Той не губи време в ненужни чатове и игри, а оставя това за слабите, неуважаващи себе си мъже. Номер 6. Не променяй плановете си заради нея. Мъжете често решават да отменят важните си задачи, за да си уредят среща с привлекателна жена. Въпреки че изглежда, че в това няма никакъв проблем, ти й показваш, че би направил всичко за нейното внимание. Истински осъзнатият мъж не размества приоритетите си заради която и да е жена. Всъщност, жените са привлечени от мъже, които имат свой собствен живот, който не зависи от тях. Когато тя разбере, че твоето време не бива пропиляно за щяло и нещяло, тя ще го приеме като знак, че трябва да се постарае повече, за да спечели твоето внимание. Номер 7. Промени начина си на мислене. Високостойностният мъж знае своята цена и знае, че е привлекателен за жените. Той не поставя жените на пиедестал и е винаги напълно спокоен и естествен в женска компания. Повечето мъже стават неспокойни около привлекателни жени, именно защото не са променили начина си на мислене. Ако вярваш в себе си истински, че можеш да бъдеш най-добрата възможна опция като мъж, то рано или късно ще го постигнеш. Запомни това. Ако си силен във всички сфери на живота, ще ти е по-трудно да бъдеш впечатлен от жените. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете новите видеа. Споделете в коментарите кой съвет ви се стори най-ценен и не забравяйте, успехът е пътуване, не дестинация.